Да. Да, ти се събужда. Не, брат, не се събужда. Да, не се събужда. Стига пана. Чего? Спади ме. Чего? Айде спомня. Ало. Ей. Тя приготвя, че ще седна. Чего ты за човек? Ало. Панах ми се опитки, човек. Панах ми се опитки, само да е. Какво заболява корема, човек? Какво е? Има корема. Защо е да е взял нищо развалено? О. Какво смея, брат? Как се каже? Гери. Гери. Къщата гори. Няма, че гори така, ама няма се събужда. Гори ме! Гори ме! Пожар! Пожар! Няма, брат. Няма стане. Ох, не мога. Где, брат, този клип? Брат, къде е събудя, бе? Тя не може да се събуди, бе, човек. Гери? Да, бе, да. Гери! Става се събуди. Пожар! Пожар! Няма, бе, човек, то с Гери ще се събуди, чуки се. О, О, не, сега какво ще направя? чекай, брат, чекай. Брат Славо. Ало! София! Няма, брат. Не мога, брат. Тя съм, брат. Не мога. Какво се смееш, бе, човек? Виж какво ми направих 50 неща, не мога да стане. Виж, брат, и това му. О, Това обочва, брат, много. знаеш какво То с се- две копчета, бе, Виж човек. какво свети това? То с две копчета. Съмна. Ало! Как се каже? Гири, бе, брат. Как? Гири, бе. А, Гери? Ето пак това не ми е на езика. Гергана. Гергана! Баща ли сте вика? Ало! Ало! Я, брат, я стане, аз съм отказал, не мога. Бе, добре, защо, бе, човек? Виж как си викам. Сто Тя луда, се брат. прави, бе, човек. Гири, бе. Брат, как мога да спи толкова? Толкова много не мога да спи, брат. Давай, давай, че съм не спи, ей! Шбагням колата, човек. Нямай там. Ще ходим ти покажа пасата. Ай. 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 Пасата, бе! Става, става. А, събуди се! Събуди се!